Ехо, Стеф тук. Искам да отговоря на един въпрос и на един мой коментар в приватна порака на Крипто Стеф. Слагам това, че защото, не знам, хейтери първ път в живота за видео, което няма нищо българско, няма нищо националистичко. И тя ми казва, че трябва да се сложа татуировка на моето тяло българско. Не, аз не съм българин. Оки ще ви кажа. Значи, аз съм македонец. Аз съм роден в Скопие. Знам за Македония от майка ми и баща ми. Баща ми е починат. С България аз живеех 3 години. И това е това. Значи, бях студент в МБУ-то, София. И там ме натераха да говоря на български, защото ако говоря на македонски,